Здравейте на всички! Днес е ден за спускане на стълби, така че нека ги започваме. Wow! Wow! Получи се яко. Айде сега отиваме на по-големите стълби да видим какво ще направим там. Сами видяхте, няма да успеем да отидем до големите стълби. Охраната дойде да прави проблем и ни изгони. Ще търсим други. И къде ще продължим епизода на стълбите? Вижте ги само. Масив! Какво ще кажете? Качваме се горе, ще покараме малко на задна гума и може да спуснем някои от тези, които са Yeah. Yeah. Woo. Wow. Тестваме конструкцията. Вау! Yeah. Дрънчи здраво! Ако не може да издържи едно колело и един човек, какво да говорим? Това е една от най-нестабилните конструкции, по която съм спускал стълби.
яко се клати, яко дрънчи. Заварките са правени все едно по час по трудово. Какво да ви кажа? Доста опасно беше. И това ще е края за днешното видео. Надявам се да са ви харесали местата с стълбите. На първото място не можахме да ги довършим, изгониха ни. Но след това се пренесохме тук. Също така да ви напомня, който не е гледал предишния клип, може да участвате в томбола за спечелване на чисто ново планинско колело. Посетете линка, който ще оставя по-долу в описанието. Чао и до следващия път! Също така не забравяйте да споделите клипа, да го харесате и да се абонирате с камбанка. Push the moment, you comment! Yeah! Wow. Майко мила!